По време на форума министрите ще обсъдят постигнатия напредък по изграждане на възпиращия отбранителен потенциал на Алианса, включително засиленото предно присъствие на сили на НАТО по източния фланг, подобряването на логистиката и подготовката на последващите сили, както и институционалната реформа на Алианса. По време на работен обяд, на който ще присъстват Върховният представител на Европейския съюз по външна политика и сигурност и министрите на отбраната на Швеция и Финландия, ще бъдат дискутирани общите подходи на НАТО и Европейския съюз към против Действието на тероризма, изграждането на отбранителни способности и справедливото споделяне на тежестите и разходите за отбрана. Срещата ще завърши с заседание във формат страни-участници в мисията на НАТО в Афганистан решителна подкрепа. Ще бъдат разгледани текущото състояние и перспективите за продължаване и усилване на мисията с цел по-ефективното подпомагане на афганистанските сили за сигурност по изграждането на отбранителен капацитет и поетапно поемане на функциите по гарантиране на националния суверенитет и вътрешна сигурност. Непосредствено преди началото на форума в Брюксел ще бъде проведено и отделно заседание в формат съюзници, участващи в инициативата Концепция рамкова държава под ръководството на Германия. На него ще бъдат разгледани актуалното състояние на дейностите по инициативата и перспективите пред тях.